Добър вечер, уважаеми зрители. От 7 до 13 септември в София се провежда 8-то издание на книжното изложение на Открито алея на книгата. Почти 100 български издателства представят свои заглавия. Тази година е впечатляваща с площа, на която са разположени шатрите. Те са над 30 и започват от булевард Витоша и стигат чак до алеята пред НДК. За този своеобразен празник на книгата и за това как книгоиздаването оцелява в тези трудни времена, ще разговарям с Владислав Симеонов от Асоциация Българска книга. Здравейте, добре дошли. Здравейте. И така, за 8-ми път се провежда на това наистина голямо книжно изложение. Какво е различното тази година? Къде са разликите? Тази година ние бихме могли да наречем 8-та алея на книгата в София и Софийския километър на книгата. Това е нещо ново, което предлагате неофициално, разбира се. Разбира се, това е мое мнение, но почти върху километър разстояние са разположени 36 шатри с, за да бъдем съвсем точни, 99 издателства, които представят между 5 и 10 хиляди заглавия. Трудно е да се изчисли колко, но това е всичката нова продукция, плюс това, което е в продажба от тези основни български издателства. Ако направим паралел с миналата година и сравним с тази година предвид кризата, затрудненията, които донеса на издателите, каква е равносметката? Равносметката е, че имаше няколко празни месеца, в които ние направихме едно проучване за щетите върху бранша, книгоиздателския бранш от коронавируса. Имаше отложени много голяма част от новите заглавия, неиздадени допълнителни тиражи, ретиражи на книги. Имаше затворени книжарници дълго време, имаше съкращения в екипите, издателските, в фирмите. Но общо взето това мина и с усилията на бранша това нещо беше преодоляно. Разбира се, трябва да признаем, че глътка въздух в това отношение даде и промяната на ДДС за книгата, намалението от 20 на 9%, нещо, което, за което ние се борехме повече от 15 години. Това беше помощта от държавата, която получихте. Да, на практика това беше помощта от държавата. Да. А по принцип политиката към книгоиздаването промени ли се по някакъв начин през тези месеци? Има наченки на някаква промяна. Основният проблем в книгоиздателския бранш е отсъствието на държавата като купувач на книги. В цяла Европа и в целия свят има така наречените стандарти, с които държавата закупува книги за публичните библиотеки. Примерно в една Великобритания има такъв стандарт от началото на 21 век. 216 книги на 1000 души от населението всяка година се закупуват с пари от държавния бюджет. При нас закона за публичните библиотеки влезе в сила 2009 година. 2015 година беше прият стандарта за библиотеките, но той на практика още не действа и до момента, тъй като не е обвързан с финансиране бюджетно. Тоест всяка година да се знае на каква бройка от населението, какви пари ще получават читалищата, окръжните библиотеки, областните библиотеки. Това е един голям проблем. Ако се обърнем към цифрите, за последните 11 години в България има 5 години, в които държавата не е отпуснала нито една стотинка за публичните библиотеки, за закупуване на книги. Други години има по някакви суми. Миналата година за първи път от много време насам бяха отпуснати 2 милиона лева на сесия за подпомагане на библиотеките. Тази година наскоро приключи втората сесия, за която беше за читалищните библиотеки. Предполага се, че тази година ще бъдат усвоени също 2 милиона, което ще направи средно по 6,5 стотинки на глава от населението за последните 12 години. Правете сметка. В Италия е около 60 евроцента на глава от населението годишно. Тоест държавата се опитва да направи нещо и този модел... Много закъснял. Да. Много закъснял. Но този модел, който казвате с закупуване на книги, това не е директно финансиране, а чрез покупката реално е една един вид помощ. Естествено.
Купуват се национална литература, българска литература, специализирана литература, това, което би трябвало да остане в читалищата и което интересува читателите. Но читателите трябва да имат безплатен достъп до голяма част от книжното богатство. Добре, кризата промени ли по някакъв начин това, което се търси на пазара сред читателите, сред научните така, общности, ако щете? Всяко издателство може да направи преценка за себе си. Аз не мога да правя, защото... Конкретно вашето издателство, каква е политиката, която следвате? В смисъл, гъвкави ли сте по някакъв начин? Гъвкави сме, защото успяхме да издадем след карантината, успяхме да издадем книги по етнология върху българския фолклор, които сега се търсят. Специално за нашето издателство. Книги по краезнание, които просто си имах информационния повод. Аз съм горд с това, че ние сме може би единственото издателство, дано не бъркам, което издаде книга за 170 годишнината на Видинското въстание, която трябваше да отбележим тая година и която почти проспахме. А това е може би най-голямото българско въстание през турското рабство. 1850 година около Раковишкия манастир и Белогърчик. Да, но при всяко положение интереса се увеличава към книгите, като си има предвид и хората, които посещават щандовете. Като че ли си има някакво връщане към четенето? Има ли такива наблюдения във вас? Има наблюдения. Малко са разнопосочни така и впечатленията. Средното, по-възрастното поколение, интереса към тях, те имат и подготовката. Виждаме ги, че те идват, търсят определени автори да прочитат следващата книга, която излязва при художествената литература. Малко по-сложно стои въпроса с младото, най-малото поколение. Те изобщо четат ли или предпочитат електронните книги повече? Въпросът няма сериозно проучване. Значи, сериозното проучване е проучването на PISA за четенето с разбиране, където ние сме на последно място в Европейския съюз. България имате да, предвид? Да, България. Значи, по процент на четящи ли? Не, процент на четящи с разбиране. С разбиране? Да. Тоест да могат да осмислят това, което четат. А не просто да четат, така? Да. Значи има и такова разграничение. Това е още по-лошо, да. Извинявайте, какво значи да четящи с разбиране? Има ли такива, които четат да просто могат, и не разбират? Да могат, да. Просто чете механично, без да може да разкажете. Какво удоволствие тогава от това, което си поручал? Въпросът е към Министерството на образованието. Според мен той е длъжник на младите поколения, защото полека-лека започнаха да изчезват училищните библиотеки. В това, което говорих преди малко за подпомагане на публичните библиотеки, това въобще не говорим за училищните библиотеки. Ами тази нова инициатива, извинявайте, да купи книга, дари на своето училище, тя е много интересна. Да. В първи учебен ден децата, всеко дете да отиде на училище точно с книга, така, която да бъде дарена на библиотека. Само че никой не може да каже колко училищни библиотеки има. Колко от тях има помещение. Всяко училище има библиотека. Не, това са спомени от нашите ученици. Тоест, те са закрити или какво? Голяма част от тях ги няма. Не функционират. Да. Значи няма стандарт за училищните библиотеки. Тоест, когато в това училище има 800 ученици, те да имат училищна библиотека и тази училищна библиотека да се стреми към определен обем книги, вид книги и така нататък. Това го няма. Той изобщо има ли навик от децата да отидат до библиотеката да си вземат книга? Когато има библиотека, библиотека, има навик. Когато преди години имаше сесии за подпомагане на публичните библиотеки, в които достигнаха и до училищните библиотеки, се забеляза веднага увеличаване, тъй като се обнови книжния фонд и се забеляза веднага деца, които отиват и да четат, особено тези по-малките от първи до четвърти клас. Значи още има си значение тези библиотеки. Да, огромно значение има. Купи една книга и я занеси в училище, е много хубаво. Въпрос е какво правим с тази книга след това? Ще я сложим в класната стая, за да се замерят. Идеята е да отиде именно в библиотеката, обаче ако я няма, както казвате вие. Значи има някакви странни идеи за мене. Това е лично мене казвам. Има някакви странни идеи да се направи някакъв кът в лоето, където се сложат което книги, е сериозно, като тия къщички за книги, дето ги слагат по пазарите.
Добре, вървим към края на нашия разговор. Да кажем, има ли идея за постоянен базар на книги, както беше площад Славейко в София? Такова нещо наистина, наистина трябва да има. Според вас, нужно ли е наистина? Еми, интереса към тия алеи на книгите, ето този километър, в този километър, да, всъщност, ако се вгледаме, има 100 издателства в момента, но освен това, в този километър има и три големи книжарници. На практика това наистина е километър на книгата. Редно е Столична община да помисли отново за някаква формула от типа на площад Славейков, макар че аз мисля, че тя се отказва от пазара, на базара на книгата там постоянния. Вече се направиха доста книжарници в моловете. Възстановиха се някои малки квартални книжарнички. Да, разбирам, че това е модел, който смятате, че лека по лека устарява, така ли? Този постоянен базар. Постоянен базар. Лично на мене ми е обидно книгата да се по продава в снега, да се продава, да, в кашони от банани. Лично на мене това ми е обидно. Другото нещо, което може да стане пак с училищата, имаше на времето, почти във всяко училище имаше училищна книжарница. За съжаление, полека-лека и тези книжарници, заедно с училищните библиотеки, изчезнаха и училищните книжарници. А не знам дали си даваме сметка, че едно дете, което всеки ден, влизайки в училище, може да влезе в една книжарница и да разгледа и да си купи книжка, това е първият му допир с книгата и той ще изгради някакъв навик, който по-нататък да може да отиде в кварталната книжарница, в мола и така нататък. В библиотеката градската, в народната библиотека. Това са... Да ви кажа, то в къщи, ако няма изграден навик към книгите, интерес, ако няма оформен още от ранно детство, едва ли можем да разчитаме на нещо, кой знае какво да се случи в училище. Знаете, че това е стара мантра на образованието, че винаги, да, семейството трябва да... Така, то е в началото. Да. Да. Добре, да завършим с това. Срещи с автори се има също така по щандовете. Да. Те също, предполагам, имат своя принос в това да се увеличава интереса към книгата. Идеята на някои писатели, кажете, интересни, които са присъствали на... Идеята на тези алеи на книгата, да, на тези алеи на книгата е всъщност да се направи тази среща с... Наживо с автори, с издатели, читателите да дойдат да задават въпроси. Ние имаме един специален, така наречения кът за културната програма, литературен кът в центъра на алеята, където всеки час върват някакви срещи с автори, с писатели и има възможност за този жив контакт. Смисълът не е чисто търговския да се продават книги. Смисълът е тук да има подсилване на интереса, търсене на непосредствения контакт, обратната връзка от читателите да получим за какво става дума. Самия автор да разпише книгите, да подари, ако трябва, на читателя. Да. Ами добре, благодаря ви с този разговор. Дай Боже, до година не станат 2 км, да не е само километър, защо не е и повече. Чудесно би било. Добре, ами с какво това ли да завършим? Може би нещо, което искате да допълните? Как да повече хора, може би, да идват до 13 септември, доколкото... Да, имаме още... датата, която завършва изложението. Ние сме сега в момента точно на средата на изложението. Има още 3 дни и половина. Последните събота и неделя преди началото на учебната година. Всякакви книги, за всякакви читатели, заповядайте. И за най-малките. И за най-малките, да. Добре, благодаря ви. Успех на изложението. Всичко хубаво. Уважаеми зрители, социални профили продължава след кратка пауза.